На 11 юли 1864 година, около 12 по обед в село Хадърча, сега Николаевка, на 30 км северозападно от град Варна, се ражда Петър Константинов Дънов. Той е третото дете на свещеник Константин Дъновски и на Добра Чорбаджия Танасова. През август 1888 година Дънов заминава за Америка. По време на 7-годишния си престой в САЩ, вероятно влиза във връзка с окултните общества на теософите и розенкройцерите, които по това време фокусират вниманието на западната духовна интелигенция. На 7 април 1900 година свиква във Варна първи събор на Бялото братство, което той нарича среща на веригата. В студиото с Галя Герасимова. Здравейте, добре дошли, Галя. Здравейте, радвам се да съм ваш гост. Дънов и пътуването на Дънов са обект на срещата ни днес. При толкова много книги, написани за и от него, при толкова много изговорени думи и толкова много разказани факти, ако ви питам така, приключи ли пътуването на Дънов? Не може да приключи. Сега започва. Защото ние сега започваме да осъзнаваме и факти нови от живота му, да разбираме, че няма абсолютно нито едно случайно нещо в неговата биография. А за учението, което ни е дал, за методите, за всичко, което е свързано с приложение на това, което е изговорено от него, мисля, че ще ни трябват няколко хиляди години, така че тепърва започваме. Да. По отношение на биографията му, мога да кажа от моя гледна точка, въпрос на гледна точка, да. Мога да кажа, че тя е може да бъде разглеждана от две страни. И това се случи и с мен на времето, когато беше, аз за по-пряко разбрах в Гърция за учителя, и когато се прибрах в България, една моя приятелка ме заведе, тогава беше все още у нези преддемократични времена, наречени комунизъм, социализъм или няма значение как. И тогава се събираха хората по къщите, апартаментите, на вечери, на кафе, на чай, и приказките бяха за атланти, за хиперборейска раса, за невидими същества, за Бог, за Христос, за това, че учителя се е дематериализирал, за това, че учителя е минавал през заключени врати. Говореше се за астрология, за хиромантия, за френология, четяха те като разтворена книга. Всеки, който ти казваше нещо, това те докосваше дълбоко вътре. И аз бях попаднала в един магичен свят, не знаех, не се съмнявах нито за секунда, защото в аурата на тези хора имаше една особена светлина, една лъчиста материя, която те кара да се чувстваш щастлив и доволен и да искаш още и още да се виждаш с тях. И мечтаях естествено да направя някакъв филм за това, което се осъществи по-късно вече, когато дойде новото време. А другата гледна точка към историята на учителя и към неговата биография ми я даде един от възрастните братя, който е бил от 19-та година с учителя. Той беше инженер, един скорпион, изключително дълбок, интелигентен. Много мозъка му беше, той живя до 90 годишна възраст и беше като бръснач мозъка му. Той ми казваше така: аз не обичам чудесата. Най-голямото чудо е това, което ни е дал учителя. Той беше на 85 години, когато ми каза: аз едва сега започвам да разбирам за какво е говорил учителя. И това са двата подхода към биографията на учителя. Единият е агиографски, изпълнен с чудеса, които нашето съзнание може да възприеме само когато се запознае по-дълбоко с това учение, което той ни е дал, и да разбере, че наистина това е истинско чудо. Истинско чудо е живота и това, което ни е дал. А другото е вече неговото уплътняване на битието му чисто документалистки, което едва сега в тези години започва да се случва, да придобива истинска тъкан неговия живот. Защото този възрастен брат Илия Узунов се казва, той ми казваше така: учителя не обичаше да се говори за него. За него беше важно това, което ни дава ние да го осъзнаваме, да променяме, да се трансформираме, защото основното беше да осъзнаеме къде сме ние, какво се случва, себепознанието и това, че сме част от един голям
организъм, това е основните неща, за които той много често говореше, това е, че сме един цялостен организъм с природата и да се върнем към тези истински закони и да осъзнаеме, да се свържеме с нашата божествена същност. Защото той казваше така, че учителя им е казвал: не се изкушавайте, това не е учителя, показвайки тялото си. Учителя, това е божественото съзнание във всеки един от вас. Това е истинският учител. И аз съм дошъл да ви дам методи, да ви припомня всъщност за вашето божествено съзнание. Но да се върнем на биографията. Това не е ли трябва да довършим? Добре. Задължително. Това не е ли онова зрънце, което, както казват хората, е необходимо, за да покълне във всички нас познанието? Точно така. Учителя много често дава за пример житното зърно и казва, че то единствено се е жертвало за човешката еволюция и то е символ, емблема на човешката душа. Защото влизайки в учението на учителя се говори за прераждането като път на душата. Влизайки в материалния свят, ние се едно погребваме нашата душа и тогава развиваме качества, които я обогатяват в този танц на материя и душа, след което материалните частици, наречени от нас тяло, си остават на земята, душата продължава своя път и след това, когато се върне отново, се свързва с тази материя и така нататък. Това е един дълъг път, в този ред на мисли също продължава. Да. Така че е точен примера с това, че ние сме като едно житно зърно, което се посажда и точно когато се оплакваме най-много, това, заради, от което най-много се оплакваме, обикновено заради него сме дошли. Защото тези трудности и страдания, през които преминаваме, те всъщност са тая почва, върху която е върху житното зърно, благодарение на което то порасва и покълва. Защото ако го гледаш в една чаша, то е много красиво. Едни зърна в една стъклена чаша, чудесно, тогава няма страдания, няма мъка, обаче няма и да порасне нищо. Те ще си останат просто в чашата. Дънов не е ходил в казарма, доколкото да. Знам. От Андрей научих, че от Андрей Грива научих, че имало е закон, всеки 25 хиляд ден младеж е бил освобождаван от служба. Това се случва и на съвсем учителя. Случайно. Да, съвсем случайно. Кои са другите случайности в живота му? Целият му живот е емблема и символ на всичко това, заради което той идва да ни даде. Ражда се в дълбока османска провинция. 1864 година. Как се случва? Това е интересното. Искам да спомена само няколко имена, на които дължиме тази биография вече и тези факти всички, които са излезли. Най-добрите изследователи, които са ни дали много материал за детството на учителя, са професор Александър Переклиев и Атанас Славов и вече в по-късни години Вергилий Кръстев, Людмила Димитрова, Величка Драганова са хора, които са обиколили всички архиви, вадили документи в Национална библиотека, Държавен архив и така нататък, благодарение на които ние сега свързваме този пъзъл, защото наистина по време на учителя не са се интересували много от неговото детство, защото той е бил вселена. Това всичко, за което е говорил ежедневно, при него са идвали стотици хора, освен беседите, които започва да държи от 1914 година, първата неделна, до 1944 година, той не е спирал да говори. Той е произнесъл хиляди беседи. Около него винаги е имало хиляди хора. Пътували са, ходили са в планини, всички са питали и той е отговарял и всичко това е записано и говорено. Така че едва сега ние започваме да уплътняваме неговата биография. Неговия дядо по майчина линия прави, забележете, във Варненската кааза, цялата околия демек. Той прави училище сам на собствени разноски. Въпреки трудностите, които има с гагаузите, с гръцко влияние и така нататък, той успява и прави първото училище е в село Хадърджа, а не в град Варна. Там става учител бащата на учителя, свещеник Константин Дъновски, който в последствие се жени за дъщерята на чурбаджията нас. Този чурбаджията нас е един от основните хора, които са в Цариград, борба за независимост на българската църква. Той там умира от холера в Цариград, след което преместват останките му в Хадърджа. Там е щаба на княз Николай,
когато идва руската армия да освобождава. Затова го кръщават Николаев. Точно там отива и там е щаба. След това бащата на учителя е първият свещеник, който говори на български в Варна, в църквата Свети Архангел Михаил, провежда първата българска литургия, въпреки огромната съпротива на гръцката църква, и там са запазени всичките писма, които на местния владика, който е грък, си пише с патриарха в Гърция, колко големи проблеми му създава Константин Дъновски. Това дете е отрасло в един дом и в едно семейство, в което се е говорило само за наука, възпитание, образование и вяра. И си представете какъв дух имат тези българи. Баща му, който се е борил за независимостта на българската църква, да остави детето си да отиде да учи в Свищов, което е методистко училище. Няма е тая тесногръдост, няма е тая схоластичност. Това е... Там се възпитава един бъдещ проповедник, един... Вярата се култивира, възпитава се в вяра и в основни качества на християнството. Няма значение тук вече от подробностите, нали, точно каква е религията. Ние до ден днешен имаме проблеми и не приемаме различията си между християните, а какво остава за останалите. Та той завършва методистското училище. Една година е учител в село Хотанца, след което заминава за Америка, където е 7 години. Завършва там богословие и кара едногодишен курс по медицина. А коя комета го захвърля в Америка? Кометата е методистката църква. Да. Методизмът в този момент, той е бил един от най-добрите ученици в Свищов, с безупречно поведение. И те са имали възможността да следват в Бостонския университет, теологичен факултет. Сега намерихме, покрай изложбата, намерих екипа, който се занимава с изследването на биографията на учителя, намериха в два нью-йоркски вестника съобщения, че студентът по богословие, преподобни Петър Константинов Дънов, е изнесъл лекция на тема в Нью-Йорк, е изнесъл лекция на тема България, за България. Действието се развива през 1894, ако не се лъжа, през 1894. След това отново намираме съобщение в нью-йоркски вестник, че поради заболяване на студентът Хикс, не си спомням името му, американец, отново преподобни Петър Дънов изнася беседа в църквата безплатно, пише отдолу безплатна лекция. Учителя се връща в България с кораба Етрурия, има го в корабния дневник, като преподобни пак Петър Константинов Дънов, през 1895 година се завръща в България и във вестник, варненски вестник, първото съобщение за неговата първа сказка е науката и възпитанието. Отново той говори за важността на науката и възпитанието, че всъщност образованието в училище и възпитанието от майката, което се дава, е най-важното, за да може да се събуди това божествено съзнание в човека. От 1914 година, когато той обявява новата епоха, от днес, казва той, на 22 март 1914, казва, от днес започва новата епоха, една седмица по-късно започва неделните си слова, всъщност от тази година започват да го наричат учителя. Единственият българин с това прозвище. Това е неговия живот. Отрасъл е в дом, в който се е говорил за образование, завършил училището си, бил една година учител физически, завършил, идва първата му книга е науката и възпитанието, и от тук нататък целият му живот е да образова и възпитава нашия ум, нашето сърце и нашето поведение. Говори се, че царя се е допитвал от време на време до него. Чрез Лучев. Да, точно за... Това ми се иска малко да отворите една скоба, защото тези разговори между него и Лучев се казва, че са били определящи за съдбините на държавата. Дали е така наистина? Някои от тях са определящи, не винаги, доколкото знаем от спомените на братя и сестри, даже от майката на Андрей Грива, го знам това, тя е присъствала, когато учителя го е казал, доста ядосан, че не винаги са предавани точно думите му. Той е казвал на Лучев неща, които да предаде на царя, но понякога Лучев ги е променял през неговата гледна точка, което е нормално, може би, не знам.
Но по отношение за спасяването на евреите, категорично. За това говоря. Категорично е, да, тогава Лучев е предал съвсем точно и ясно думите на учителя, защото са били твърде категорични. В смисъл той е казал, че от помен няма да остане от семейството на царя, ако един еврей напусне България, ако бъде изпратен в лагерите. Но са били различни, примерно, по отношение на войната мненията, защото Лучев е бил германофил абсолютен, а пък учителя е бил винаги за неутралитет на България. Дори е карал един от братята, Борис Николов се казва така, един от най-близките му ученици, в чието ръце учителя си заминава, го е карал да пише на пейки на Витоша отдолу България, неутралитет. Фердинанд го интернира по време на предишната война, го интернира във Варна за 2 години, пак заради това, че бил демотивирал българската войска, защото пак е говорил за учителя за неутралитет. Но явно не ни поумняват политиците. Да. Пауза ще направим и се връщаме обратно в студиото. Въпрос на гледна точка в нашия YouTube канал по всяко време на денонощието. На 4 май 1936 година активист на политическата партия Демократически сговор нанася побой на Петър Дънов, който предизвиква мозъчен кръвоизлив и парализа. Въпреки заболяването, на 14 юли 1936 година излиза със свои ученици на лагер и на 12 август напълно възстановява здравето си. Обратно в студиото с Галя Герасимова. Враговете на Дънов? Много са. Много са, както са много и тези, които са били готови да дадат живота си и да го следват, толкова са били и враговете му. Този побой, който е нанесен, е един от тъжните моменти за историята на България, защото това е да посегнеш на... Айде, за тях той не е учител, но по принцип да посегнеш на човек. Той бил с частична парализа, инсулт и така нататък. Но това, мисля, че не е тема на разговор. 22-а година... Не, това е тема, Галя, да. Защото българския... Разрушителен дух. Да, той винаги намира възможност както да бъде страхливец в най-висша степен и две заптиета да съпровождат само Левски от да. Не знам си къде до не знам си къде. Нарочно не навлизам в детайли, защото аз съм малко жлъчен на тази тема. Българина е страхливец, който не може да събере в себе си силата да се противопостави на съветската инвазия и България тръгва по един път на развитие, който не е нейния път 45 години. Сега се блъскаме в главата и си задаваме въпроси. Защо се е случило така, че за 25 години разсипахме нещо, което е градено 1300 години? Отговорите са тук пред очите ни. За това страхливия българин. За това. Учителя говори за това, да, учителя говори за това, че центъра на разрушение в българина е много силно развит. Изключително силно развит. Но по принцип в място като тук, което е на Балканите, учителя казва, че вибрацията тук, която е, т.е. сравнява с такава на Хималайте, има такива като акупунктурни точки на света, където е много силна тази вибрация, за да се раждат тези импулси. България има фениксова природа. България, точно когато всички отписват, изведнъж от нея се ражда нещо, дали ще са богомили, които дават възраждане, дали ще е тракийски офизъм, който е основа на цялата елинска философия, дали ще е сега учението на учителя. Тук изведнъж, за да се пръкне тая искра, трябва да има изключително силни два полюса. Изключително силни полюси. Учителя казва, че бялото братство, говорим за идеята бялото да. Братство, като иерархия, може да се проявява само там, където има много силен плюс и много силен минус. По време на войните, когато живее учителя, той казва, в по-добро време от това не съм живял. Значи, трябва да има много силно напрежение от двете ложи, за да може да се роди тази искра. Той е като кремъци, които да. Блъскаш, докато се запали искрата.
за да може да пламне след това огъня, който носи светлина. И той обикновено се разнася не на мястото, където е искрата. Абсолютно. Той тръгва нататък, а тук отново става тъмнина. И пак това е нашата история. Една след малка книжка ми подари по време на паузата. Да. Какво има в нея, да кажем, всичко. На нашите зрители? Всичко има в тази книжка. Това е уникално. Това са изречения, които учителя дава, такива кратки, ясни, точни, малки формули. Има уникалното в неговото учение, че в една беседа учителя говори за Христос, за това как да приемеме Христос в сърцето си, в душата си, в ума си, да го пуснеме, да станеме чашата, в която да се излее това, този грал свещен. В същото време, в същата беседа ще даде начин как да се храниме, какво да направим сутрин, когато се събуждаме, как да си подреждаме дрехите, как да мислиме за астрологията и за Вселената. Всичко това е необятното в това учение да ни занимава, да занимава учителя съзнанието с най-малките опитности и с най-големите и неразрешими въпроси, които са. На какво си отвори? О! Когато я хванах, отворих на Бог променя всичко за добро. Да. Сега животът се поддържа от Слънцето, но се пречиства от Луната. Кремъците, за които ти говори, да. Плюса и минуса, за които ти спомена. Благодарение, на които съществува. Да, и тук просто всичко е форте. Тук е засилено всичко. Краските са между бялото и черното. При нас няма нюанси просто. Дънов е Вселена. Това е безспорно. Неговото слово е енергия, това също да. Е. Извинявай. Да. Само да кажа нещо. Сетих се сега в момента, като го говори, за този въпрос е Илия Лозунов, с който бях много близка. Да. Той казваше така. Когато ти говорят професори, те казват какво са научили от техния предишен професор, а той от неговия предишен професор. А когато учителя говореше, Вселената говореше зад него. Той, когато ти говори за цветето, влиза вътре в цветето и ти говори от името на цветето. Значи, това е човек, който ми го говореше и по принцип от старите брати и сестри имаше такива гиганти, такива титани, които като почнаха да говорят за учителя, те ставаха като деца и единственото нещо, което и да им светят очите. Значи, представете си каква Вселена наистина е бил и каква е енергия. И той наистина знанието, което дава, той го дава от извора. Той просто черпи от извора. Не преповтаря научено от някъде и да интерпретира, а това е просто връзка с божественото, с божествения свят, за който, слава Богу, че има такива предавания като вашето, за да, като го изговориш, да не се изпотяваш от конфуз. Да. Какво има на мястото на Дънов? Какво остава на мястото на Дънов? Остава ли нещо там? Изгрева. Ако говориме като символ пак, е много интересно, защото учителя, когато създава изгрева, там при него са постоянно живущи, има около 350 души, квартал Изгрев сегашния. Тези хора са били обикновени хорица, селяни, учители, доктори, професори от всички политически партии е имал, от абсолютно всички, всякакви интереси. И всичко това, когато е било в аурата на учителя, всички са си казвали истински брат и сестра. Излизат от изгрева и всеки, защото учителя на всички е казал да всеки да си работи, да, в смисъл не е била идеята да ги отдели от нормалния живот. Да. А той напротив казал, ако това учение не ви направи живота по-добър, захвърлете го, то не ви трябва. Значи ходят си на работа, работят си и се връщат на изгрева. Навън воюват, вътре като се приберат при учителя, всичко е, което е истинската същност. Нашата истинска същност е да сме помежду си истински брати и сестри, защото произхода ни е един и същ. Обаче като излеземе от това място, наречено
светлина, каквото е учителя, защото учителя е любов и светлина и той за него, каквото и да кажеш, важи. Добро, любов, светлина, мъдрост, истина, всичко това. Той го живее, той не го говори, само той го живее. На този изгрев след това започват да идват художници, наречен после за, го наричат дори българския Монмартър. Почти всички художници известни се населват там. Впоследствие хора на изкуството, впоследствие 17 посолства. Руското посолство се намира точно върху салона и мястото, където се играла паневритмия. Германското посолство е малко по-надолу. Сякаш това посъденото, сега посолствата пак чисто на символичен език, сякаш чрез, защото всичко става чрез нещо, стига до хора от целия свят. По цялата земя се знае за учителя. Паневритмия се играе на петте континента. Песните се пеят на чист български език. Сега наши приятели бяха на Филипините, във Филипините при този Алекс с безкръвните, да. И казаха, че канадци, като са чули, че има българи, са казали, ето кой ще каже добрата молитва на български език. Уникално е това просто. Галя, сърдечно благодаря. Галина Герасимова представи Живота на Дънов.